Откриваме 7-метрова кула в защитена местност Пода. Кулата е открита. Кулата е изградена в рамките на проект "Живот за бургаските езера" на Българско дружество за защита на птиците и е само една от новите придобивки, която ще бъде в помощ на всички туристи, които идват специално с цел наблюдение на птици в тази малка защитена местност. Това, което предстои ние да направим още, така че да има нови добавени стойности към природния туризъм, който е много добре развит в района на град Бургас, това е да подобрим достъпа към защитена местност Пода, като ще бъде изграден един паркинг, а също така и ще бъде подобрен пътят, който води към природозащитен център Пода. Тази 7-метрова кула е направена на мястото на старата такава и дава един малко по-различен поглед върху защитената местност от това, което може да се види примерно от терасата на природозащитния център или от двете укрития, с които защитената територия вече разполага. Изключително красива е гледката към Черно море, където на така известния гард примерно се срещат едни видове птици. Различни видове чайки, съблеклюни често могат да бъдат наблюдавани там. А от кулата се виждат водоемите с различна соленост на водата в защитената територия, където пък от своя страна могат да бъдат наблюдавани различни видове патицови птици, като да речем белите ангъчи, бялата лопатарка. Намира се близо до единствената смесена чапова колония в защитената местност, в която освен малката бяла, сивата, ръждивата чапова, също така гнездят и блестящите биси лопатарката.